21 глава. Грехът на бащата. Мирчо, отваряй, страхил съм. От колибата се чуха стъпки. Скоро вратата изкърца и откри високото тяло на ловеца. Той зяпаше с отворена уста към приятеля си, който му беше свикнал, и изчака мисълта да намери правилното място в мозъка на домакина. В един момент Мирчо стигна до извода, че го търси стар другар и се отмести. Дори направи жест, с който приканваше Страхил да влезе. Колибата в гората беше малка, едностайна, направена от дебели дъски, избичени от банцига на Страхил. Имаше още малка печка на дърва, маса, 2 стола и одър. По стените бяха окачени примки, кожи и детски рисунки, които караха госта да настръхва. Тук живееше Мирчо, далеч от цивилизацията, на достатъчно скришно място, че да не го намерят дори горските. «Кафе сакаш ли?» попита болния и се завайка да приготви кафе на малката печка. «Дай, щом си рекал», подсмихна се Страхил. Нямаше за къде да бърза, да се настани на свободния стол и избута една лисича кожа от масата. Приятеля му явно подготвяше нещо ново за продан. Легендите за Мирчо и за това как ръцете му се успокояват, когато хване пушка, нож или игла, бяха до някъде верни. Като по чудо овладяваше крайниците си, когато хванеше ножа и иглата, но с всичко останало се тресяха неконтролируемо, включително и с пушка. Затова залагаше примки и застрелваше животното почти от упор. Лъжата, която измислиха за огнестрелното оръжие, без цел да предпази болния от неудобни въпроси. Боян държеше ловът да остане чист и не искаха да влизат в конфронтация с него. Трудно му беше на Мирчо да приготви кафе с треперещите си ръце, но явно бе намерил схема, при която да не прекалява с разливането, да успя да сложи сивото джезве на печката. Страхил не се опита да му помага, защото Мирчо бе гостоприемен още преди да се разболее и когато посрещаше единствения си приятел, сякаш за малко отново ставаше нормален. В тези моменти Страхил се радваше, че може да види стария си другар, макар и за няколко минути. «Какво имаше в примката тая сутрин?» Мирчо махна с треперещата си ръка. «Мани, една белка и 2 лисици. Подготвил съм ги да ти ги носим». «Тука съм вече, да ще ги вземем, не го мисли. За друго съм дошъл да ти приказвам». Болния обаче напусна разговора духом. Погледа му стана празен, устата му се отвори глуповато. Скоро започна да шета из колибата на посоки. Не виждаше и не чуваше нищо. Сякаш мозъка спираше да работи, запазвайки само основните функции на тялото. Страхил знаеше, че трябва да изчака пристъпа да премине. Сега приятеля му не бе в този свят. Чакането можеше да отнеме минути или часове. Винаги беше различно. Мирчо преместваше на посоки инструменти и парчета дърво, хвана един парцал и започна да трие лисичата кожа на масата, вдигна и пусна на същото място стола си и направи няколко дължини из колибата. Изведнъж се спря и сякаш отново забеляза, че не е сам. Огледа се, явно учуден, че се намира на различно място от онова, което помнеше последно. «Мирчо!» започна сериозно Страхил. «Ония еколог, дето идва по нашия Балкан. Знаеш ли го?» Болния излезе от объркването и се намръщи срещу госта си. Знаеше го и не го харесваше. Той сега решил, че ще прави вълците защитени. Нема да може да се ловуват, да се препарират, нищо. Ще ни съсипе убавата работа, къде вършиме с тебе. Страхил знаеше, че трябва да посее семето на омразата в нечитавия ум на приятеля си. Да дойде и да му каже, че Ставрев иска Атанас да умре, не би пуснало корени. Щеше да изчезне при следващия пристъп. Така обаче му даваше причина да се бори срещу еколога и да го смята за враг, за опасност, която трябва да отстрани, ако иска да живее както досега. Очите на Мирчо бавно се разширяваха, докато клепачите му бяха толкова отворени, че почти изчезнаха в очните ямки. Изпитото му лице и безумния поглед го превърнаха от объркан, болен старец в чудовище. Само след няколко думи от Страхил, той вече мразеше Атанас. В живота му нямаше да има покой, нито почивка, докато врага му не умре.
Нима не бе преживял достатъчно вече да види как съпругата му бива съсипвана от неизлечима болест, да бъде отблъснат от малката си дъщеря, която толкова прилича на майка си, да я види как виси посиняла и студена от въжето, голямата му дъщеря да замине далеч и да не се върне повече. А сега и този зъл човек иска да му отнеме единственото препитание. Този луд, който държи повече на дивите зверове, отколкото на хората. Когато кучето хване бяс, трябва да бъде застреляно. Същото важеше и за побеснелите хора. Мирчо така ги разбираше нещата. «Ще го оправиме», заяви той с пресипналия си глас и завъртя заканително глава. Страхил се досети какво си мисли приятеля му. Дълги години дружаха и се познаваха добре, макар и Мирчо да бе полудял. Знаеше какво разпалва желанието му да убива. Помнеше и какъв грях имаше той към малката Калина. След смъртта на съпругата си Станка, Мирчо падна в плен на болестта си. Заприличало му момичето на покойната му съпруга и си поискал. Настоятелно. Това причинило такава травма на девойката, че избягала в гората, понесла въжето, с което връзваха коня. И там я намериха след няколко дни, висяща на вековния дъб. Непростимо беше стореното от Мирчо, но пък Страхил се научи да не го обвинява, пък и още помнеше как му се бе притекал на помощ като ветеринар. Така той изплащаше дълга си. Не можеше и да обвинява човека, че е жертва на болестта си, която го накарала да извърши зловещата и прищявка. Тя бе виновна. Тя. Не той. Мирчо хвана джезвето и внимателно сипа от кафето в широка чаша. Поднесе я внимателно на госта си, като разля съвсем малко по масата. След това сипа и на себе си. За кратко двамата седяха и замислено се наслаждаваха на напитката. Пристъпа преди малко бе дал някакво прояснение на Мирчо и той успяваше да разсъждава нормално. «Страхиле!» обади се той. Госта го погледна изненадано. От години не го бе чувал да звучи толкова спокойно. «Язе, болен ли съм?» Страхил бе отвикнал да говори с нормалния Мирчо. Да, имаше моменти, в които се държеше като себе си, но те пак бяха в мъглата на болестта. Сякаш тя му даваше почивка, но без да му позволява да се замисля и да анализира състоянието си. Случая сега беше друг. Мирчо за първи път осъзнаваше какво се случва с него през последните години. Да, ветеринария поклати глава. «Не питам за ръцете». «Не говорим за ръцете», прекъсна го Страхил. Последва тревожно мълчание, което госта не знаеше как да наруши адекватно. Не знаеше и колко ще продължи осъзнаването на Мирчо. «Страшко, не щем да съм болен», изрече с треперещ глас стареца. Покри очи с треперещата си ръка, за да се успокои, но заплака. Страхил се обърна и издържа емоциите си. За пореден път се убеждаваше, че малко неща са по-трагични от падението на силния човек. Този здрав и уверен мъж, който с кураж и характер си бе проправил път в живота, сякаш изграден от стомана, сега изглеждаше като изграден от пречупени останки на могъща статуя. «Брате», започна Страхил, «болен си и нема лек за тебе. Нема как да те върнеме, нито да поправиме грешките ти. Не е лесно нито за тебе, нито за мене. Обаче живота е такъв у момента и може само да го доживееме достойно, без слабост и без отчаиване». След тези думи намери сили да се обърне към Мирчо, но разбра, че няма смисъл да продължава. Домакина седеше неподвижно, вперил празен поглед към отсрещната стена. Страхил въздъхна, остави чашата на масата и се приближи до приятеля си. «Радвам се, че те видях, брате, макар и за малко», рече той и потупа Мирчо по рамото. Нямаше реакция. Болестта отново бе взела властта над ума му.